Здравейте отново. Този път взимам с нас на моренце. В момента стегнахме багажа и сме готови да тръгваме. Тук може да видите най-важната част от багажа. Взех си лопатка и кофичка. Айде. Напазарувахме, заредихме и продължаваме пътя си. Айде! Так му стигнахме. Сега ще ви покажа хубавата ни караванка. Сега наредих багажчето. После ще го редим и вътре. Моята жена реди нещата в хладилникът. Мега готиното. Пристигнахме, тъкмо се настанихме и сега аз ще скачам ей тука. От тук се засилвам и така ще скоча. Айде. Стига плажуване за днес. Поспах малко на плажа. Сега отиваме да си вземем хапване и да се оправяме. Здравейте, сега се оправихме и аз отивам да взема хапването, а жената прави салата. Тук е прекрасно, навсякъде има хора, всички караванки са пълни. Много е спокойно, приятно. Супер. Добро утро, кафенце. И след малко излизаме, защото времето е прекрасно. Ден втори. Отново на плаж. Ей там ще излегна. На плаж ще отиваме. Така, след плаж правихме се и отиваме на вечеря. Чочо, я покажи аутфитчето. Красивото ви момиче. Сега ще ви покажа и моя. Дойдохме в Механа Орехът. Може да видите, тук вече изхапвахме тези неща, но всичко изглежда прекрасно. Точно под Орехът сме, който е огромен. Може да видите само орехите ей там. Те са като круши. Добро утро! Ден 3. Всички хора са на плаж, но ние имаме по-важна работа. Си направим сандвичи за плажа. Направиха сандвичите и е време да се отпътим към плажа. Трети ден днес си вечеряме в караваната и гледаме черешката на тортата. Нека ви разведа из къмпингът. Барбекюто е готово. Его е главния скараджия. И там барбекю се прави. Ще се хапва. Свършихме зеленчучките. Сложихме кюфтенцата. Тук имаме още готовите зеленчуци. Там вече ни изпревариха и заседнаха. Но няма проблем. След малко сме и ние. Доста е сложен. Цялата гвардия помага, работилицата. И ще го идват сандвичета. Имаме хапване за плажа. Чета си Fire and Blood.
Морето е до мен. И си имам мини монстърче. Уникално. Виж, моят приятелка сега. Чук-чук. Там има още един. Сега сме на караоке. В момента пее бразилец БТР. След малко излизам да пея. Здраве! Колко е приятно да си тръгваш от Куба и да чуваш вълните. И да няма никой. След бара си правихме скини дипинг. Сега се събуждам. И къде намирам моето момиче? Как си? Да. И в момента тръгваме за Синеморец. Пристигнахме на плажа Синеморец, който е леко див. И има някакъв като фестивал на хвърчила. И сега започваме да катериме. Искам само да кажа, че плажа е уникален. От тази страна е река Велека. Тук е морето. Тръгваме си от плаж Велека. Доволен съм. Обожавам диви плажове. Супер е. Само искам да ви покажа колко е красиво. Вижте. Може да видите тук пътечката, по която се качваш. Ходиш точно 10 метра и се открива тук. Ето тази красота. Супер усамотеното плажче и уникалната гледка. След плаж отново се приготвя вечеря. Толкова разпава. Браво, Тони! Компанията си тръгна, но ние, ето моето пукче, оставаме за още 2 дни и отново отиваме на плаж. Нашето морско приключение почти приключи, но на път за София се отбихме за едно последно плажче. В момента сме на Аркутио. И ще плажуваме няколко часа и си тръгваме. Стигнахме и сега се настаняваме. Вече си пристигнахме и нашето морско приключение приключи. До следващото.